Добър вечер! Лятна жега е обхванала страната. Днес след обед към 15 часа температурите бяха в интервала от 30 до 35 градуса. Изгледи за съществена промяна на времето няма. Утре отново бъдете подготвени за горещини. Виждате, в много области е обявен жълт код, тъй като там се очаква термометрите в следобедните часове да показват над 34 градуса. Ето сега и очакваните максимални температури в утрешния слънчев ден. Като цяло за страната ще са между 32 и 37 градуса, в Сандански около 38. Край морето отново ще са малко по-ниски, между 29 и 32 градуса. Слънчевото време там и морският бриз ще направят деня много подходящ за плаж. Водата остава с температура 25-26 градуса, вълнението ще бъде 1-2 бала. Планините ще е слънчево и топло. Ще духа слаб, а по високите части умерен вятър. Максималната температура на 1200 метра ще е 27 градуса, на 2000 метра около 20. Атмосферното налягане ще бъде по-високо от средното за август. Значителна облачност имаше днес над западните райони от континента, където е разположена област от ниско налягане. Утре на места там ще има краткотрайни валежи, а във Франция и Белгия температурите ще започнат да се понижават. В Централна Европа и Италия ще се задържи слънчево и доста горещо. Краткотрайни валежи на места с гръмотевици ще има в Северна Германия и западните райони на Полша и Чехия. Над Пиренейския полуостров ще е слънчево. Слънце и високи температури се очакват и на Балканите. У нас горещо става времето и в четвъртък. В петък и събота отново ще е слънчево, но вятърът от изток-северо-изток временно ще се усили и ще понижи температурите с 1-2 градуса. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!